Здравейте хора, аз съм Гига Геймера от Attacking Gamers TV и в този клип искам само да ви кажа добре дошли в този канал. Тук сме 5 човека, които искат да снимат и да ви забавляват с геймплей, влогове и всичко, което могат да ви покажат. Който гледа този клип, се надявам да му харесва нашия канал и да хареса клипа, да го коментира и да се абонира за канала ни. Надяваме се всички, много искаме клиповете ни да ви харесат, да ви разпиваме, да ви кефим и така. Ние сме, ще има линк към моя канал, към Giga Gamer и към някои от другите. Тоест не само към моята. Това ще бъде от клипа. Искам просто да ви съобщя, че има канал тук вече, в който сме много хора и аз съм един от тях. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да коментирате, да го харесате и да се абонирате за канала.